Добре. Не обръщай внимание. Добре. Здравейте, чудесни млади господини! Здравейте! Вижте, момента не е много подходящ. Разбирам, мога да ви предложа ето това швейцарско ножче, което е подходящо за всеки момент във вашия живот. Искате да си спилите ръцете, да си отворите бирата, може абсолютно всичко. Погледнете им само. Да, ама елате друг път, ситуацията е много напечена, разбирате ли? О, напечена ли казах? Разбрах. Вижте този вентилатор, който може да ви охлади и в най-горещите дни. Вижте го, страхотен, нали? Вижте, не може да влезете, имам гостенка. Защо не казахте веднага? Знаете ли какви пластмасови чашки имам специално за гост? Идеални. Пиеш, мачкаш, хвърляш. Вижте, аз имам специална гостенка, аз съм на път да паркирам колата, просто, разбирате ли? Имате късмет, тъкмо ми докараха от Китай. Чудесен уред за паркиране. Слага се на бронята и когато доближи до друга кола, бре. Вижте, моля ви се, не ме интересува. Хайде, просто вече съм опънал съм антената и не мога да се Имате антена! Значи ви трябва телевизор! Ето го, погледнете го. Абе, ти умен ли си? Ти от намеци не разбираш ли? Жена на легло ме чака. Жена на легло. Направете и подарък. Погледнете този великолепен спален комплект. Кой ще каже, че пасва на всяко легло? Ваня! Скучно ми е! Вече почва да ми писва. Разполагаме с карти и табла против скуката. Дайте да продължа да дам. Чакай, Моля ви се, против скуката. моля ви се. Изнерваш. Предлагаме страхотни успокоителни. Искате ли? Не желая никакви успокоителни, мърквете се. Шатаритна. Моля ви, имаме промоция на чудесни футболни топки и бутонки. Знаеш ли Какво ще какво? кажеш? Забрави за мен. Край с Богу. Чакай. Ще чакам. Скъпа. Извинявайте. Нещо против синьо око, счупено чене, болки в бъбреците имате ли? Момент, само да проверя. Ага. Защо? Да нямате някои от тези симптоми? Не, нямам. Обаче ти сега ще имаш. Ела. Хайде, да ви се малко, хайде, дай, плюй водата, плюй водата! Искам си кръв повръщам, пари не връщам. Какво сте направили с петната мумия? Глава 200 лева. Това не е мумия, това е светърва ми. Стъжанти. Премиерен сезон. Добър вечер на всички, добър вечер на малки, големи, млади и стари. Добър вечер на всички женени, неженени, омъжени, неомъжени, аргинуващи, разведуващи. Добро утро на всички, които ни гледат в Хонолулу. Добър ден и на всички, които са ни пуснали и ни гледат в САЩ и Канада. Няма значение какъв сте, И къде сте? защото ако искате да се забавлявате тази вечер, сте на правилното място. Защото отново е петък и започват... Лятото дойде и изчупи няколко температурни рекорда. Затова всички вече са се насочили към морето, а там ги чакат шайба плажове, слънце и вълни. Да, така, но там обаче ги чака и най-добрият спасител на света. Руси! Буя! Никой не се даде. Айде бе, девете се малко, бе. Айде бе, дави се малко, айде, дай, плюй водата. Плюй се малко, плюй водата!
Дай греби така, греби. Давиш ли се? Аха, така, такива искам да се давите. Искам да се давите, защото работя тук на плажа, заплатата ми 300 лева на месец. Ще умра от глад, ако не се давите. Айде, девете се малко, бе. Айде, давиш ли се? А, така, ще се разбереш. Значи ти се давиш. Аз от тази година съм направил ценоразпис. Вече всичко е по тарифа. Даване на мъже 50 лева, даване за жени 20 лева. Другите 50 лева. Така, за жени с големи гърди безплатно. С бонус хващане за буя. Това буй, аз съм неразделен с него. Той ми е най-големия приятел. Аз даже съм му дал име. Кръстил съм го Янко. Това е буя ми Янко. Ето го. Аз и буя ми Янко. Продължаваме с офертата за пенсионерите. Има специална оферта, понеже български пенсионери нямат пари, те нямат стъпят на море. Пълно е по морето с баби германки. Те са много богати, така че за пенсионерите даването е 2000 лева. Нататък продължаваме с промоцията. При двама давещи се организира търг. Който е повече, не го спасява. Като може в движение да добави нещо, да реши той, който не е спасяван, да зареже той, който е дал повече и да прехвърля за нататък, който е дал още повече. Така че има опции все пак да бъде спасен и шанс има. Има и промоция за организирано даване на групи. Там дава много ефтино, около 4 лева, над 10 души, около лев 50, над 50 души и така нататък. Групи зависи кой, както се даде, така ще се организираме. Като казах групи, между другото, ето тук виждаме една група страхотни български спортисти. Това са част от националния отбор по волейбол, мъже, помощник треньора Надя Найденов. Ето ги. От лявата ми страна. Аз тях не ги обичам, защото от тях никакви пари не могат да се изкарат. Високи хора, бе. Високи, трудно се давят. Стигат до шамандурата, стъпват ги по дъното. Ма той да искаш, той не може да се дави. Стигна от шамандурата, почват грабват, те почват да играят с нея, плажа е пол. Какво е това? Ти не можеш да скараш никакви пари от тях, за какво са дошли на плажа? Да ходят на басейн, някъде да вървят на друго място. Още един човек го съм спасявал. Лично при това. Автомобилният състезател Константин Мържавелов, аплодисменти за него! Да дигне ръка! Вижте, нека. Той обича високите скорости. Веднъж, както си караше джет караше тогава, защото бъде на план джетска, падна и схвърча на 100 метра след шамандурата. Доплувах при него и почна се дави. Нали, обича скорости, ама... Викам, айде отивам. Вика, ще скарат пари. Отивам до него, викам, виж по, аз ще те спася. Но да знаеш, че зад шамандурата взимам допълнително по 5 лева на метър. До шамандурата. Оттам вече 50, как сме се разбрали по ценоразписа. Излезе му 6 лева. Толкова. Хубаво е, че имаше пари в него. Лошото е обаче, че не знаех, че има зала за бойни изкуства и като излязохме, половин час ме блъскаше с буя по главата. Но... Същото е, даже е по-зле. Това е перфектно. За да изкарам някой лев, понякога каня музиканти от група Дел Падре. Това е. Каня ги на плажа да свирят своите горещи латиноритми. Около тях се събират жени, пият коктейли, разгорещяват се, разпалват се, пият още, пак се разгорещяват, пак пият и почват пияни къркендил, влизат в морето, почват да се давят. Кой ги спасява? Боя буй ги спасява. И там да видиш, по 20, по 20, по 20, по 20, по 20. Отиваш си, знаеш за какво си отишъл там? Дето се вика. Тук виждам, ето погледнете, от тясната страна певеца Дичо и финалистът в гласът на България Васил Чергов. Аз на аплодисменти за тях. Така, пляскайте. Вече защото въпреки че тия двамата много ме дразнат. Откакто направиха общата си песен Emotion of Love, всичките жени на Синеморец се трупат при тях. За мен нищо не остава. Сега обаче отивам на инструктаж, защото вчера имаше инцидент, една жена се отдави. Отивам, питах мъже, защо не казахте, че жена ви се дави? Не чухте, че крещи истерично. Той вика, аз не чух, ама тя така се крещи по принцип.
Ето, така че внимавайте как се държите, докато сте живи. Че знаем се. За жените беше така. Айде, че съм изкопал 2 подводни ями в плиткото и трябва бързо да ходя да проверя дали нямам пуф. Айде, чао! Те са толкова умни, че като чакат асансьор, на който пише за 6 човека, чакат да дойдат още 4 преди да се качат. Толкова са неземно гениални, че мислят, че държавните монополии са свързани с играта на монополи. Те са двамата неразделни приятели. Те са Сашето и Ванката. Готова, Ванка! Какво бе? Щях да се куфрите за морето. А ще един е празнен, па другия е пълен. Аз ай. И как стане, Ванка? Пълни, ако отидем на море? Празни, ако не отидем на море? Много си тъп, Сайче. Пълни е, като отиваме на море, а празни е за връчета от море. Верно е, Ванка. Много си умен. Много. Ние с какво ще ходим на море? Как с какво? С обувки. Не, аз питам с какви пари. Много ясно е, че е с български, с лево. Ами аз нямам ни пилео, Ванка. Не знаеш, че с евро. Ма аз евро нямам. А не трябва ти 500 лева, за да стигнем до морето. Айде, Сайче, давай да изкарваме пари. Верно си много умен, Ванка. Ама как? И примерно можем да продаваме нещо, от което имаме много. Ето аз, например, имам много акъл. Не става, Ванка. Тук в Дай ще България продаваме в сладоледови такива фуники акъл. акъл. От моя. Не става, бе, Ванка, аз не става. Тук в България всеки дава акъл безплатно. Без да го питат. Никой няма да се купи. Като толкова много знаеш, а кажи ти от кое имаш много. Аз имам много дупки. Чуповете, бе! Много си тъпсайче. Това всеки го има. Дай тогава да продаваме нещо, което никъде го няма. Добре тогава, дай да те продадем тебе. Що мене, бе? Ами защото никъде няма такъв табак като тебе, бе, Сайче. Тогава нека да купим акции на Dow Jones, докато с 9 пункта по-ниски от предходната седмица и ще чакаме да се качат поне с 9 пункта, а те ще се закачат, защото според Wall Street Journal ги чака много исторически максимум от 11 пункта. Главно проста. Откъде ги знаеш тия неща, бе, Сайче? Помниш вчера, като приядохме с череши и ти ме накара да пия кафе? Твой! Тичах до туалетата в един хотел и там имаше зачетени само вестници с комунически новини. 3 часа! Икономика. Много си